Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. 42 предложения от 16 държави на 3 континента се включиха в конкурса на община Пловдив за бившата сграда на БНБ. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 9 май. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. С удовлетворение обявявам края на конкурса «Трезор за идеи» – наша ключова инициатива, която цели да възстанови значението на бившата сграда на БНБ като градски репер, чрез преосмислене и внедряване на нови функции на сградата и на използваните пространства. Съобщи заместник кметът по култура, археология и туризъм Пламен Панов на днешната пресконференция в сградата на общината, в която участваха кметът на Пловдив Костадин Димитров и заместник кметът Владимир Темелков. В конкурса «Трезор за идеи» са подадени 42 конкурсни предложения от 16 държави на 3 континента – Аржентина, Бангладеш, България, Великобритания, Виетнам, Германия, Италия, Китай, Нидерландия, Норвегия, Португалия, Русия, Тайван, Турция, Унгария и Япония. В екипите участие са взели над 100 души. От получените предложения 19 са подадени от България и 23 от чужбина. Предложенията в конкурса «Трезор за идеи» са изключително разнообразни от библиотека и български литературен център, японски културен център, през Академия по изкуствата, учебен център, център за театрално изкуство, дом на музиката, център за млади талантливи бъдещи художници, културен център и място за съвременни експозиции, включително добавя на реалност и дигитални изкуства и нови технологии. Творчески хъб, изподелено пространство за работа и други. Някои от предложенията са по-класически, Национален архитектурен музей, археологически музей, нумизматичен музей и дом на парите. И дори музей на биоразнообразието. Други са дори радикални с контрастиращи нови функции, като обществена баня или закрита агора. Публично събрание и център за дебати. Нашето предложение, макар подадено от друг участник, за музей на Пловдив също е между обявените. До дни ще бъде обявена и обществената поръчка за избор на изпълнител за кино «Космос». Стана ясно още по време на пресконференцията. Техническият инвестиционен проект за кино «Космос», изготвен от проектантско бюро «Тектоника БООД Пловдив», е с издадено разрешително за строеж и е съгласувано с всички институции, ВИК, ИВН, пожарна безопасност и други. Очаква се зелена светлина от Агенцията по обществени поръчки, която по закон извършва проверка на документацията. Най-вероятно поръчката ще бъде обявена утре или в понеделник и ще бъде с открита процедура. Всичките 100 оградни пана, които разделят двете пътни платна на булевард Цар Борис III Обединител в участъка между булевардите 6 Септември и Марица Юг, ще бъдат сменени с нови. От Общинското предприятие Организация и контрол на транспорта съобщават, че демонтажът на старите ще продължи и утре. Много от сегашните оградни пана на това място са корозирали, а вследствие на пътно-транспортни происшествия някои от тях са изцяло негодни да изпълняват предназначението си за безопасност на движението. Те се заменят с подцинковани, които са с по-добри технически параметри, допълват от Общинското предприятие. Телефон с 24-часово обслужване ще има и в ОД МВР Пловдив. Подаваните сигнали трябва да са относими към дейността на МВР. От 9 май до 10 юни тази година в Министерството на вътрешните работи ще функционира денонощно открита линия. Телефон 02-90-112-98 и имейл избори@mvr.bg за сигнали, свързани с изборни нарушения. На телефон 032-932-248 гражданите могат да съобщават за забелязани от тях нарушения или евентуални престъпления, съотносими към отговорностите на МВР в изборния процес. Сигналите ще се предават в компетентните структури на ОД МВР Пловдив. Годишен пловдивчанин е заподозрян за противозаконно увреждане на чуждо имущество. По първоначални данни, преди около седмица той изчупил огледало за обратно виждане на лек автомобил Пунто, паркиран на улица Перощица в града под Тепетата. Сигналът за вандалската проява е получен във второ районно управление, където е образувано досъдебно производство.
Защо автобусите по някои линии минават по два пъти, а моят автобус 29 за Тракия все го няма? Пита нашата зрителка Зоя Пеева. А 26 минат три пъти. Какво да правя? Отговаряме. Преместете се от Тракия в Столипиново и си решавате въпроса с превоза. Президентът Радев, освен всичко друго, може да се окаже и крадец. Румен Радев обикаля света и осигурява газ. Вече става ясно, че част от този газ може да се преразпределя, което го измисли Бойко Борисов. Да си припомним колко години от живота си той посвети на газовия хъб Балкан. Анализатори смятат, че Румен Радев иска да възроди идеята на Бойко Борисов, като я представи като своя. Плановете за хъб Балкан странно са изчезнали от чекмеджетата на Борисов. Дали целта на проникналата в дома му Мата Хари са били не снимките, а плановете за хъба? За новата придобивка вече имало избран изпълнител – саудитската фирма Аркат, която построи Балкански поток, а след това раздаде едни джипове на едни наши хора. Напомняме, че утре 10 май, петък от 18 часа в залата на Народна библиотека Иван Вазов е премиерата на последния роман на Евгений Тодоров «Дефицит». Движението на пътни превозни средства по улица Елин Пелин от улица Битоля до улица Вяра се спира на 11 май събота за времето от 10 часа до 23.30, съобщават от Общинското предприятие Организация и контрол на транспорта. Причина за въвеждането на временната организация по безопасност на движението е провеждането на събора «Прослав пее и танцува». Маршрутът на автобусни линии 6, 15, 17, 24 и 222 от вътрешноградския транспорт се променя. Промените може да намерите в сайта ни по TVL. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Можете да гледате програмата ни в интернет. Излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.